ще призовем Бога между нас с една молитва, брати и сестри. Нека да дигнем главите си нагоре, не надолу. Не сме кокошки, а сме хора, които чакаме Бога. Да бъде благословено името Ти, пресвяти Татко наш, защото сме събрани в Твоето име. Всемогъщи Боже, моля Те, чуй прошението на слугата си, ако съм придобил Твоето благоволение. Боже, тази вечер имаме най-много нужда от Святия Ти Дух и Те моля, дай ни го. Нека всеки един без изключение да почувства себе си в темата и да открие себе си, за да може да се прослави Твоето име. Боже, ние желаем да Ти служим и желаем остатък от живота си да го предадем на Теб, за да можеш, когато дойдеш, да кажем: ето го нашия Господ, чакахме го и Той дойде. Що се отнася за кръщаемите, Боже мой, благослови ги. Боже, нека когато влезнат във водата, нека когато бъдат потопени във водата, старият човек да умре, да възкръсне новия човек и моля Те, не ги лишавай от Святия си Дух. Нека веднага да почувства Духа Ти, за да се прослави Твоето име. Пресвяти Татко, моля Те още, нека Те да бъдат причината още много души да дойдат на покаяние до подножието на кръста. Слава, чест и поклон подобава на Тебе, Отче, на Тебе, Исус, и на Тебе, святи душе. Амин. Слава Те, Боже мой. Нека да седнем, ще чуем една песен, ще чуем, брат.
абоната не отговаря. Тази вечер ще поговоря по един от най-тъжните текстове на Стария Завет. Един текст, който показва разминаване на онова, което Бог планира, на онова, което човекът прави, на целите на нищожния човек и плановете на великия Бог. Достъп дадох на ония, които не питаха за мен. Близо бях при ония, които не ме търсиха. Ето ме, рекох, на народ, който не призоваваше името ми. Простирах ръцете си цял ден към бунтовнически люде, които ходят по недобър път. Много сложен текст. И сложен не за обяснение, а за преживяване. Още от сега ми е тежко, когато трябва да си представя, че трябва да кажа нещо, което изобличава, а аз не искам. Затова ще се опитам да го разгледам като един чужденец, малко по-отвън, не по-отгоре, по-отвън, като един страничен свидетел. Първото нещо, което става ясно при едно разглеждане на този пасаж, е, че той е намерен за толкова важен, за толкова подходящ, за толкова настоящ, че е пренесен в Новия Завет. Апостол Павел го обяснява в посланието към римляните, 10 глава, 21 стих, няма да чета това. Пасажът, който прочетох, е актуален за 760 години преди Христос, когато живее Исаия. Бог говори чрез Исаия и представя себе си като достъпен Бог. Той се е открил на народ, който не го е търсил. Внимавахте ли в текста? Люде, казва той, които не питаха за мене. Близо бях при уния, които не ме търсеха. Един достъпен Бог, но непотърсен Бог. Достъпен, близо, но непотърсен. Ето ме, рекох. Кога един човек казва ето ме, първо той ти ангажира вниманието с вика, второ, с двукратното ето ме, два пъти. Ето ме. На народ, който не призоваваше името ми. Кой е този народ, при когото Бог е бил близо, на когото Бог е казал ето ме, и който не е призовавал Бога и не е питал за Бога? Да питаш за Бога можеш, ако питаш има ли Бог. На евреите това не е възможно, за евреите. Следователно, те нямат интерес към истината. Да нямаш интерес към Бога означава да нямаш интерес към истината. Не търсиш истината, нямаш Бог. По-дълбокото описване на случая, какво означава не питаха за мен, навлиза в текста в края на първия стих: народ, който не призоваваше името ми. Ако Бог е казвал ето ме, според вас, дали абоната е бил на линия? Дали му е бил включен телефона на Бога? Как мислите? Ето ме, казва той. Под ето ме означава, че той звъни. Не просто стои и чака. Той звъни на Израел. Ето ме, казва той. Аз ви викам. Вие не питате за мен. Вие не се сещате да ми кажете две думи. Аз идвам към вас. Народ, който не призоваваше името ми. Тук е описана липсата на нужда от Бога. Липсата на нужда от молитва. Прави ми впечатление, че съвременният адвентизъм преживява нужда за четене. Долу-горе. Той преживява нужда от присъствие в Божия дом. С известни колебания.
той чувства някаква нужда да си поговори с братята и сестрите. Пак ще кажа относително. Но мисля, че от времето на Исаия до днес най-пренебрегваната част от духовността е когато си сам да извикаш нагоре. Някой, ако мисли, че една обществена молитва, за която е помолен да я направи пред хората, е духовен живот, нека да знае, че това не е така. Духовният живот започва от там, в който усещаш глад в душата си за Бога. Един глад, който те кара да търсиш духовна храна. И тази духовна храна не е от четене. Духовна храна от общуване. Преди малко аз поканих брат Барчо да вземем нашия час. Нищо, че бях обявил какво ще говоря. Човека се съгласи, после малко се притесни и каза, айде друг път. Защо друг път? Само след един час ще имаш думата. Нямаш проблем на бдението, така че се подготви. Но аз като се помолвах тук, си казах, защото в молитвата се сетих, брат Барчо, и си казах, човека отказа да говори, а пък аз съм толкова изморен, че забравих да му кажа, бе, човек, само след един час почва бдението, елай говори и не спирай колкото искаш. Над 1200 км съм минал тази седмица, то не беше Червен бряг, то не беше Ямбол, чудо. В случая обаче Бог е изминал не 1200 км, а той казва, виках цял ден. Цял ден виках. Ето ме. И какво станало? Нищо не станало. Той казва към бунтовнически люди, които ходят по недобър път. Това е времето на Исаия. Не искам да обиждам никой. Сега ще задам малко по-други въпроси, за да видим този текст какво учи. Нали така? Бих искал да ви питам, кога започва абонаментът на нашите взаимоотношения с Бога? Кога започва абонаментът? При сключване на договор. Това как се нарича в писанието? Кръщение. Точно така. При кръщението Бог казва, аз ще бъда твой Бог и ще бъдеш мой син, моя дъщеря. Нали така? Много често ние, ако тълкуваме кръщението, обикновено го тълкуваме като едно нещо, което Бог изисква и най-вече го тълкуваме през призмата на 16 глава на Марко, където теологичната връзка е със спасението. Че кръщението е път към спасението. Аз няма да оспорвам това тълкуване, защото то е правилно. Но ще задам въпрос. Дали това е същността на кръщението? Дали това е посланието на кръщението? Всъщност, аз се запитах какво е кръщението по своето естество. Кръщението по своето естество е завет за общуване. Завет за общуване. Мнозина си мислят, че като се кръстят, може и да не дойдат на църква, може и да не четат, може и да не се молят, важното е да си кръстен, всичкото е наред. Кръщението на първо място е завет на общуване. Завет на помнене на нашия Бог. Завет на живот с нашия Бог. Непрестанно. Така както Библията учи. Повтарям, завет на общуване. Представете ли си, харесваш си един човек за партньор, жениш се за него, той е дал обет за мълчание, обаче ти не знаеш. Той си е казал в момента, в който се оженя, няма да приказвам. Още по-странна ситуация. Двама души са казали, сега когато се оженим и се омъжим, нали, съответно, и двамата няма да говорим повече. Отиваш им на гости, не мълчат. Раждат си деца, продължават да мълчат. В един момент хората, като питат някой, знаеш ли къде живее Иван еди кой си? Глухонеме ли? Те даже вече не знаят, че уния са били в състояние да говорят. Много често се получава една много странна ситуация. Между Бог и човек се случва една връзка, сякаш Бог не чува, а Бог не говори. Човек не говори. Има ли такава ситуация? Много често. Някога ние говорим, той не чува,
някога той говори, а ние нищо не чуваме и става една каша, която изисква много и различни обяснения. Затова така и така сме дошли днес да преживеем едно хубаво кръщение, преди да чуем и словото за кръщението. Аз искам да питам всъщност кръщението какво е? Нека да дам още едно обяснение. Кръщението на първо място е историческо събитие. Можеш да кажеш кога се е случило, можеш да кажеш кой те е кръстил, можеш да кажеш църквата, в която си кръстен, можеш да кажеш бях кръстен на язовира, можеш да кажеш бях кръстен на реката, нали така? Това са исторически събития. Можеш снимки да покажеш, може да се видиш на видео, това е исторически факт. Дълбоката същност обаче на кръщението е духовното събитие. Обещанието на личността да общува със своя Бог. Как мислите, дали е възможно човек да забрави да общува със своя Бог още в първия ден на кръщението? Нали ще стане това? Сега като си отидат нашите кръщаеми, дали ще си легнат без да се помолят? Как мислите? Никога. Това няма да дойде и във втория ден, то няма да дойде в третия ден. Но при едно малко отпускане, малко по малко, това нещо ще дойде. Душата много трудно е била върната към Бога и много лесно се връща към лукавия. Нека да запомним това нещо. Много често са ми казвали като пастор през годините, той трябва да го изключи. Казвам, хубаво. Айде да го изключиш този, а пък ти ще намериш още един да го кръстим. Много е лесно да брат Барчо спечелил един човек, аз идвам след 15 години тук, нали брат Барчо, и аз ти го изключвам, той дет ти си го спечелил. Ти какво ще ми кажеш? Ще ми кажеш, знаеш ли колко години тичах след него? Само за 3 месеца си го изключил. Много трудно душата се обръща. Много лесно след това тя се връща в стария път. Най-малкото нехайство. И човек се връща назад. Всъщност казахме, че смисълът на кръщението е завет за общение без прекъсване. Завет за общение без прекъсване. Сега един въпрос. Дига си Бог телефона, обаче абонатът не отговаря. Аз като пътувах за Червен бряг в петък, си дигнах телефона, абоната не отговаря. Моят телефон бях го захвърлил, нали? По едно време гледам 13 повиквания. Боже мой, целият свят ме е търсил. Гледам едни телефони, половината не ги познавам. Единият телефон, виждам го, че е на нашия съюз, защото аз знам, нали, за какво става въпрос. Обаждам се, абоната не отговаря. 5 пъти ме е търсил Румен от Монтана, колегата. Аз го търся, абоната не отговаря. Бях бесен направо. Като ме търсиш толкова много и като ти трябвам толкова много, къде си бе, човек? След половин час му се обаждам и той ме е търсил за нещо много приятно. Църква Монтана търси своя Бог и прави евангелизация. Но тя ще започне, аз ще съм на 16 там, ще започне и там ще участват пастор Левтеров, пастор Тахмисян ще говори преди мен, след мен ще говори пастор Венцислав Панайотов, после ще говори пастор Милен Георгиев, после ще говори пастор Гроздев, младши, и последния го забравих. Цанко Митев. Точно така. Питам за какво е конференцията, какво искаш да говоря? И той ми каза, говори за дарбите на Светия Дух. За какво ще я казвам бдението или каквото и да е там, тази евангелизация на църквата за какво е? И той ми каза, тя ще бъде за Светия Дух да дойде в църква Монтана. Казвам си, леле, хората започнаха да се събуждат. Трябва да ви кажа, че това общуване по нов начин, чрез духа и в духа, е голямата нужда на църквата. Църквата много често нехае. Тя си мисли, че богослужение е четене на текстове, една молитва в началото, една молитва в края, 3 песни от нашия хор. Отиваш си и забравяш, че са адвентисти до петък. Тук потвърждава това, което казвам. Истината е, че Писанието говори и за онова, което е горе, и за онова, което е долу. Вземете Откровение, например, за онези същества, които са пред Божия трон, които постоянно му принасят слава, без прекъсване.
Вземете Първо Солунци 5 глава, вижте в края какво пише: непрестанно се молете. Богослужебната система, която писанието познава, няма прекъсване в плана. В плана на Бога за връзка между него и човека или ангелския свят не се планира връзка на откъсване. Може би е добре да си зададем въпроса всъщност от какви гледни точки абоната може да не отговаря. Понякога ти викаш нагоре, имаш конкретна молитва, даже 100 пъти я повтаряш, обаче има ли отгоре нещо? Отгоре няма нищо. Понякога Бог казва: цял ден викам, обаче какво няма? Няма отговор отдолу. Затова сега няма да смесвам темата, ще мина само по човешките неща. Нека да кажем на първо място, всъщност, когато абонатът не отговаря, какво е станало? Ами развалил му се апарата. Това е станало. Обаче това за молитвата дали е приложимо? Възможно ли е молитвата да се развали като апарат? Не. Този апарат е сигурен. Следователно, грешките трябва да бъдат потърсени другаде. Втората причина. Може да ти падне батерията. Коя батерия да ти падне? Батерията на посвещението. Батерията на посвещението много често пада. Тя почва да писука по някое време, нали знаете? Почва да свети. Обаче човек, като не обърне внимание, какво става с нея? Тя пада тотално. Пада батерията на любознателността. Мисля, че от тук се тръгва. Човек идва в църквата, той е много така вдъхновен и казва: сега ще се моля, сега ще уча, и почва всеки ден чете по 3 глави. Идва един ден, казва: днеска ще прочета 2. Човека наистина е заед. Кара по 2-3 дена, свиква с 2 и вика: що пък 3? Сега 2 са достатъчно. След време главата става 1. След време си казва: всяка сутрин ще чета по един псалм. Отваря и чете най-краткия псалм, който види е така. От листи 4-5 пъти, един кратък псалм, 3 стиха. Моля? Стига до един стих. Накрая точно това става. Отваря един стих на посвещение, даже няма време да отвори бдението, той се го намира, прочита го и казва: това е като се върна от работа нататък. Това не се случва. След като може с един стих, значи може и без какво? Значи може и без нито един стих. Тръгва човека на работа и си казва: Бог е любов. Вече. Но той знае 10 стиха, след 10 дена, какво? Само так ли ще бъде? Идва един момент, в който човекът се уморява. Не искам да ми казвате нищо. Помислете си, така ли четете, както в началото? Така ли ви гори отвътре, както беше първия ден? Толкова много ли четете, колкото четяхте в началото? Питам един човек, стана така въпрос, гледам го интелигентно човече, питам го: как си караш християнския живот? Той ми каза: всеки ден чета 3 глави от Библията. Хубаво. Друго правиш? О, да. Чете 1-2 часа духа на пророчеството на ден. Срещаш го след 3 години. Ни дух на пророчеството, ни писанието, нищо. Как си? Много съм добре. Много е добре, свикнал е без това. Падат батериите на любовта. Когато нямаш желание да четеш за Бога и когато не ти се опресняват знанията, когато Бог не говори на душевността ти, когато залезе любознателността, човек се превръща в една сянка на онова, което е бил. Посвещението му пада, батериите на посвещението му пада. После опадат батериите на любовта. И когато паднат батериите на любовта, тогава вече е страшно. Ще видим надолу какво ще се случи. Най-на последно място бих нарекал онова нещо, което е постоянно с нас. То с него се тръгва, но то е последното, с което се завършва. Поне така го виждам в моя ум. Молитвения живот. Паднат ли батериите на молитвения живот, вече не може да се очаква нито любознателност, нито любов към човека, нито посвещение.
цялото това нещо живее вътре в молитвата. И вън от нея няма живот за душевността. Всъщност, душата живее в Бога. И ако не общуваш в Бога, душата постепенно линее и умира. Каква е другата причина, поради която абонатът не отговаря? Няма обхват. Някъде в планината, нали така? Какво значи това? Че той е на неподходящо място. И Петър е бил на едно много неподходящо място и когато Бог му викал: ей, Петър, не ти е там мястото. Той вместо да чуе Бога казал: не познавам този човек. Бил на неподходящо място. Едно въпрос, че ще ви задам и вярвам, че не сте мислили по този въпрос. Защото той изглежда много елементарно. Защо да мислим върху това? Как мислите, дали Господ безучастен е гледал Петър и му е било все едно? Дали Петър ще предаде Христос или Петър ще каже каквото трябва? Как мислите? Дали на Бог това му е било така, дай да фърлим един зар, каквото и такова? Божия дух се е борил с Петър. Петре, къде се намираш? Той си е казал: тук до огъня. Бог му говори за душевността му, за духа му. Той казва: тук до огъня, с слугите и с слугините. Обхватът му. Паднали са му гумите на Петър. И той предава своя Господ с дума. Много странно. Юда! Дали мислите, че Господ въобще не го е, че той отива да предаде Господ Христос на смърт? Дали Бог му е казал: тичай, сине, тъй, почна, давай. Дали така му е казал? Отгоре е викал духа: ей, внимавай какво правиш, човече, внимавай! Имало ли обхват? Не. Много страшно. Много страшно да попаднеш на лошо място, с лоши хора, в неподходящо време и духа да вика отгоре и да няма никаква полза. Третата причина. Изваждаш картата. И който и да те търси, абоната не отговаря. Как човек изважда картата? Може ли да ми обясните в християнско отношение? Човек се самоизключва. Не е нужно да се стигне до там църквата да те изключи. Това изобщо не е нужно. Просто човек се изключва сам. И казва: аз съм до тук. Той няма да ти каже на теб. Той даже и на Бога няма да каже: аз съм до тук. Той просто е до там. Защото са му паднали всичките батерии. И на посвещението, и на любознателността, и на молитвата, и на уния неща, дето ги изборих тук нататък. Всичко това тотално е паднало. Той вече е извадил картата. Той не иска никаква връзка с небето. Той няма да извика. Ама той не иска и небето да търси него. Нито той ще извика от този момент нататък, нито небето ще го потърси. Една песен за размисъл и ще продължим с състоянието. Душевното състояние на човека, който е извадил всички карти, паднали са му всички батерии и е на лошо място в неподходящо време. Вземи ме при теб, не мога без теб да живея в света, мрачен и пуст. Вземи ме при теб, не мога без теб да живея така, в самота. При теб сърцето ми изпълва се с мир, защото Ти си Бог велик, при теб душата ми изпълва се с мир, защото Ти си Бог велик.
Вземи ме при теб, не мога без теб да живея в света, мрачен и пуст. Вземи ме при теб, не мога без теб да живея така и в суета. При теб сърцето ми изпълва се с мир, защото ти си Бог велик. При теб душата ми изпълва се с мир, защото ти си Бог велик. И тази песен е тъжна, макар че има грандиозен финал. Ти си Бог велик. Когато бях в Червен бряг, дадох едно, без да искам, преди това обещание, което не беше обмислено, да отида на гости при един човек да гледам финала на Шампионска лига, един светски човек. И аз пътувах няколко стотин километра, защото съм дал обещание. Иначе щях да се замина направо за Ямбол. Бяха ме паднали батериите. Обаче си дойдох, защото обещах. И видях още едно нещо. На Атлетико Мадрид им паднаха батериите. 93 минути тези хора водеха в резултата и матча беше техен. След това получиха 4, кебабчета, пържолки, каквото искате, доматчета за 0 време. Причината беше една. Паднаха им батериите. Ризо е футболист, така ли беше? Когато ти паднат батериите, става страшно. Разбира се, този матч богатите го печелят. Нали се сетихте защо е така? Бедните го спечелиха, но богатите взеха купата. По същия начин, ако човек се разгледа, така се огледа внимателно, той ще види, че в този свят има едни заблуди, едни илюзии, в които си правим нашите лоши заключения, че всяко едно нещо с другото е на равни начала. Дори в духовно отношение нищо не е на равни начала. Бог винаги е губещ. Той винаги влага повече, отколкото получава. Някога ти влагаш повече, отколкото получаваш. Но сега, когато паднат батериите, какво става? Първото нещо, което става и което човекът не вижда, той остава сляп за всичко, което ще изборя надолу. Всичко. Този, на когото са му паднали батериите, до такава степен е зле, че той вече не може да вижда състоянието, в което се намира. Когато му кажеш, че не е в добро състояние, той ще си помисли, че ти си кривоглед, че си черноглед или може би сляп и не разбираш за какво става дума. Та, първата последица. Тотална независимост от Бога. Тотална независимост от Бога. Моите впечатления са, че когато един човек е светски, той не е тотално далеч от Бога, колкото когато му паднат батериите. Защото светският човек няма познание за истината. Той няма съзнание за дълга, който има. Докато духовният човек, на който са му паднали батериите, той може да цитира много текстове. Той може да изнесе проповеди. Той може да изглежда добре облечен даже. Може да си свърши много светски работи добре, на пръв поглед. Но той няма съзнание колко тотално се е откъснал от своя небесен баща. Това е като да паднат люспите на шарана. Почти няма връщане обратно. Тази независимост вече клони към фаталност. Виждал съм хора, които не са кръстени в църква, които не членуват в църква. Аз съм работил и като светски човек все пак, преди да стана пастор, след това пък съм продължил да наблюдавам когато мога. Гледам хора, нещо си затварят очите, питам какво става, лошо ли ти е? Каза, аз се помолих. Викам, как се помолих? Вика, така.
Има светски хора, които се молят много повече, отколкото вие си мислите. Има добри хора, които обичат децата си, обичат внуците си, обичат приятелите си, обичат живота, който имат, без да разказват на този на оня за вярата си. Те просто се молят. Те не го казват, защото знаят, че хората ще им се подиграват. Те не са независими от Бога. Когато обаче човека си извади картата, това означава, че той казва на Бога: от тук нататък по-добре не си играй да ми се обаждаш, защото аз не искам нищо от теб. Второто нещо, което е доста странно и не изглежда така, но е точно така, то е абсолютна безгрижност към себе си. Ако един човек е в състояние да си извади карта и да каже на Бога: не ми се обаждай повече, той няма нищо общо със себе си вече. Да премахнеш Създателя си от душевността си означава да напуснеш себе си. Сега ще кажете: докажи го. Когато се върне злия дух в човека, сам ли се връща? Какво казва Христос? И какво е обобщението на Христос? Обобщението на Христос какво е? Последното състояние на човека става по-лошо от първото. С две думи, въобще е било по-хубаво да не влиза Бог в тебе, отколкото като го изгониш наново, да се получи непоправилното. Представете си каква енергия ще се изисква да изгониш 7, при положение, че вие знаете колко е трудно да изгониш един. Как е според вас? Ако играеш в футбол и ти вкарат един гол още от съблекалнята в първата минута, по-ли е лесно да го върнеш или да е 7-0 първото полувреме? Кое е по-лесно? Помислете сами. Безгрижие към собствената личност. Тъй си отхвърлил Бога, за какво ти е слово? Така и така си отхвърлил Бога, за какво ти е църква? Но вече проблема е не в това и аз сега ще ви го докажа просто. Имали сме хора, които, примерно, бащата напуска църквата. Той напуска. Той маха картата. Проблема обаче не свършва до тук. Той казва на жена си: вашите тъпи пастори, това и това. Казва на дъщеря си: уния изкофелите, те ли ще възпитават? Църквата. Това са измишльотини. Знаете ли колко пъти съм го чувал от вас? Той човек започва на всяка цена да се бори срещу себе си, като почва да пръска чернилка там, където се намира, към най-обичаните си хора. Той на всяка цена иска те да извадят картите. Те също да си извадят картата от телефона с небето. И логиката е много проста. Когато аз умирам, и ти умираш. Когато аз умирам, и ти умираш. Това е. Мислете върху това, което ви казвам. То изглежда много просто. Трето. Нехайство към хората, с които човек живее и общува. Вече не го интересува нищо. Да, той е там. Физически е там. Не го интересува. Той не ги забелязва. Защото когато отхвърлиш Бога, когато си безгрижен към онова, което правиш, това означава вече, че любовта ти към аза е толкова голяма, че не виждаш нищо, освен аза си. Но тези грижи, които полагаш за себелюбието си, те са за разваляне на аза, а не за градене на аза. Не за градене на аза. Нехайство. Виждали ли сте адвентист, който е бил старейшина и след това го виждаш натряскан като казак и паднал, не можеш да го закараш до тях? Виждали ли сте? Да не ви разправям. Човека си казва: знаеш колко години изгубих? Не съм пил една ракийка. 10 години не съм пил една ракийка. Обаче като извади картата, оттам нататък почва по една бутилка на ден. Той си наваксва цялото време, което според него е загубил къде? Божия дом. Той вече не се интересува, че изпива парите на семейството. Той не се интересува, че дъщеря му няма обувки. Че момчето му, ризите му вече са му тесни, защото е пораснало. Той е махнал картата.
Обаче махнеш ли картата на големия, всички, целият шалтер пада. Колкото и да не ти харесва. Четвърто. Гордост, присмех, клюка. Омагьосан кръг. Цяла седмица замислям тая проповед. И колкото повече мисля за нея, толкова повече се изпотявам. Защото не е възможно да се обхванат всички параметри на това нещо, което ти се случва след това. Когато махнеш картата. Не е възможно. Това е толкова всеобхватно и толкова дълбоко, че е невъзможно. Човек, когато стане горд, когато, както казах вече, се присмива на хората и клюкари хората, които е обичал до сега, той си прави едно общество от себе подобни. Той си търси ново общество. Там двама-трима пиянки като него, които нямат цели, нямат идеали и се правят на велики. И си приказват едно ново Евангелие. Друго Евангелие. Той, този човек, се грижи старото да изтече, да дойде съвсем ново. Но новото, което идва, никога не е качествено. То е развалена стока. Пето. Безчувственост за беда. Това е нещо като проказа. Няма болка. Душата не я боли от нищо. Няма го онзи, който напомня. Духа. Ти си му казал да си отиде. Няма кой да ти каже какво ти е състоянието. Няма кой да те изобличи. И само чуваш един глас. Бомба си, бе, не се притеснявай. Сатанинското благословение. Много хубаво направи. Ти най-накрая си свободен човек. И нещичко вътре в душата е останало и тя вика, как ще съм нов човек? Нов човек си. Преди можеш ли да напсуваш пред адвентистите? Не можех. Сега можеш. Това е. И ще му даде 160 примера, че преди е бил ограничен, а сега видиш ли е какъв? Много е свободен. Преди трябва да се изкъпиш преди залеза. Къпи се, когато си искаш, ако щеш не се къпи. За какво ти да се къпиш? Се къпиш. Нали ще раздясаш? Май тая работа. Безчувственост за беда. Гледаш го тръгнал по чорапи, хич ще му прави впечатление. Безчувственост. Неориентираност към доброто. Шесто. Пълна неориентираност към доброто. Моля ви се, наблюдавайте, мислете. Да не бъде да изключим някой, защото той си е извадил картата преди това, за да го наблюдавате. Да не бъде. Но някога, ако ви се случи, наблюдавайте. Пълна, пак казвам, неориентираност към доброто. Кажеш ли му добро, той вече асоциира с църквата. Той асоциира с проповедите. Той си мисли, че го получаваш. И почва какво да прави? Почва отвътре да му кипи. Той иска да се бунтува. А ти искаш да го научиш на кротост. Няма да стане. Просто няма да стане, най-много да си изядеш боя. Седмо. Този човек не знае пътя назад. Не го знае. Той сам назад не може да се върне. И да му го показваш, той няма да те послуша. Направо не знам какво да кажа за Божия дух. Ти си му казал 100 пъти да не идва и той по някое време казва, той е толкова зле, 100 пъти ме изгони, но аз пак ще отида при него. Видиш ли, по някое време Светия Дух идва пак и събуди там една клетка от съвестта и почва да говори на човека само на тази клетка, защото той не ще повече, за да не го изостави изцяло. До онзи момент, в който похулиш духа. Това вече е малко по-нататък. Вече похулиш ли духа, тогава вече е абсолютно необратимо. 8. Срещаш един такъв човек и му кажеш, братко, аз се молих за теб. Той ще избеснее. Ако му кажеш, че се молиш за него, първото нещо, за което ще се сети е, тапанар, ти за по-добър от мен ли се правиш? Ти какво сега? Ти си мерка и тиглилка за всеки човек ли? Ти сега какво? Ти мен ме считаш за някакъв пълен грешник, а ти си пълен светия?
Ти искаш да кажеш, че аз имам нужда, а ти нямаш, така ли? Не му казвай на един такъв човек, че се молиш. За нищо на света не му казвай. Остави го да го усети. По начина, по който ще го пипнеш. По начина, по който ще го поздравиш. По начина, по който ще го изпратиш. По начина, по който ще го поканиш у вас. Не му казвай, че се молиш за него. Той ще презрее молитвата ти и тебе едновременно. И това ще го затвърди в пътя му. Той ще се тръгне и ще каже: той ще се моли за мене. Той оправил целия свят, оправил него си, па сега взе да оправя мене. Ще отиде при жена си, две ракийки, ще седне на салатка и ще каже: ония, знаеш ли, твоя брат, той па се молил за мене. И жена му ще обере парсата. За това, че той се е досал на онзи, който му казал: видиш ли, аз се моля за теб, ти да станеш добър, защото сега си лош. 9. Ако го поканиш да се върне в църквата, ще избеснее още повече. Аз говоря от опит. Вече не каня никой нито да се връща, даже и не изключвам. Хората се самоизключват. Защо да го изключвам? Ако той си е махнал картата, аз ли го изключвам? С годините разбрах, че на човек не може да се помогне, ако той не иска. Ако той иска, ще дойде за помощ. Ако той не иска каквото и да му дадеш, той ще го пусне. 10. Закоравяване. Какво значи закоравяване? Помните ли фараона? Стария завет. Говорил Бог, говорил не веднъж, не 2 пъти, не 5 пъти. Закоравено сърце. Кой пострада обаче? Кой страда от това нещо? Цял Египет. Ние си мислим някога, че някой там, ако не е добре, карай да върви, аз нали съм добре. Не е така. Така ли казваш? Дъщеря ми е болна, ама сина ми нали е здрав, карай да върви. Или обратно. Така ли казваш? Запомнете, че когато абонатът не отговаря, цялата църква страда. Но дали това е всичко? Ще чуем една песен, след която ще продължим.
сигурно си казвахте, няма такова обяснение. Да проверим. Аз ви разказах с мои думи нещо, което сега ще прочета. Никога не бързайте да казвате, че това, което съм казал, не е правилно. Люди, които непрестанно ме дразнят в лицето ми. Същия текст надолу. Които колят жертви в градините, кадят върху кирпичени олтари, живеят в гробищата, нощуват в подземията, ядат свинско месо, ядат нечисти варива и казват: стой далеч от мен, аз съм по-свет от тебе, за другите. Така ли? Това ви го разказах с други думи. През ежедневието. Един въпрос. Кой най-много страда от това? Този, който е махнал картата, той е безчувствен. Той не страда. Той се гордее от това. Кой страда? Онзи, който го е създал. Цял ден простирах ръцете си на празно. На празно. Зададох си един въпрос, докато слушах. Ще завърша с това, защото все пак трябва да се отида до вкъщи и тогава да се върна за 9. Какво става, когато Бог не може да спре един човек? Как ще ме отговорите? Успял ли е Бог да спре Юда? Бог никога не спира човека на сила. Освен вече, ако има крайна мярка и нужда. Когато Бог не може да спре човека на сила, човекът сам спира себе си. Юда. Разбрахте ли какво казах? В един момент човекът до толкова обезценява, че се чувства нищожество, но не като Аврам. Не като Аврам. Той спира себе си. Как да се излезе от тук или да не се стигне до там? Излизането е сложно. Превантивните мерки са прости. Мога да го кажа наизуст. Умишлено забавено. Всички тия единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исуса, и братята му. Бдение, молитва, свет дух, който ще дойде и се чака. Няма друг начин. Ще кажа няколко подробности. Когато Църква Свобода направи молитвено бдение преди 3 години, в България това нещо никой не беше го правил в адвентните църкви. После ни последва самия лагер на Църквата на адвентисти от седмия ден, мисионския лагер, който правихме с около 20-30 града. След това ни последва една църква тук от махалата, друга, не е бе църква. След това ни последва една църква от Дупница. След това ни последва една църква Русе. След това ни последваха от Добрич. След това ни последваха в Испания. Точно така, цяла вечер. После ни последваха от Търговище, казах ли. И Ямбол завърши само преди 3-4-5 дена. Миналата събота вечер. Знаете ли какъв е плана в момента? Бях на заседание понеделник в Ямбол на двата отдела, съботно училище и мисионски. Планът е това, което направи църква Кюстендил и продължава да прави. Да залее цялата държава. Цялата адвентна държава, ако мога така да кажа. Нашите братя казват, аз не съм им казал нищо, нито една дума. Нашите братя казват,
трябва да се молим, за да се приближим при Бога и към себе си. Христос прекарва цяла нощ в молитва преди да избере своите, които да служат на църквата. А ние искаме с молитва от петък на петък църквата да върви. Няма да стане. Брати и сестри, искам да помоля всички, които наистина са уморени. Не идвайте, помолете се вкъщи. Тези, които имат работа, утре рано ще работят и са на отговорна работа и могат да се контузят нещо, да наранят човек. Не идвайте, помолете се вкъщи. Само уния, които имат на сърце дълбокото единство на църквата, любовта в църквата, нека те да дойдат. Нека да се помолим тук. Кой колкото иска. Половин час, 1 час, после си идете. Няма проблем. Но да дойдем от сърце. 2 молитвички да хвърлим към небето, все е нещо. Който има на сърце, 21 часа, започва молитвеното бдение на Църква Свобода. Амин. Тук ми напомниха, но кръщението е част от бдението. 9 часа. 9 часа почваме Словото, след това кръщение. Сега ще ви помоля само да ме извините, аз ще се отида до вкъщи, трябва да взема някои неща и се връщам веднага и ще завърша тук богослужението. Утро е и пак очи отвори, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето за мене, чрез него се усмихваш, усмихвай се за мене. Ето, благодаря ти за всичко, ето, не те заменям за нищо, ето, ти си Исус, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Утро е и пак очи отвори, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето за мене, чрез него се усмихваш, усмихвай се за мене. Ето, благодаря ти за всичко, ето, не те заменям за нищо, ето, ти си Исус, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Благодаря ви за това, че сте тук. Официалното богослужение е към своя край, но вие знаете, че сме подготвили нещо по-интересно и по-хубаво за тази вечер.
Тази вечер ще имаме двойна радост. Освен, че ще имаме молитвено бдение, ще имаме и кръщение. Кръщението ще започне от 9 часа с самото слово на пастора, който ще бъде специално за тях, за кръщаемите, и след което кръщението ще започне веднага. След кръщението ще започне молитвеното бдение. В молитвеното бдение какво ще има? Разбира се, молитви. Ще има песни, ще има опитности, ще се свържем по скайп с наши братя и сестри в чужбина, за да видим какво правят те там, защото те също искат да правят такова молитвено бдение. Приготвили сме ви някои изненади, затова в 9 часа започваме заедно. Нека сега да се изправим, за да се помолим. Нека да се помолим в края. Татко наш, ние ти благодарим, че сме тук, в Твоят молитвен дом. Господи, ние искаме да останеме при Тебе, но понякога няма сила в нас. Затова те моля, Ти си обещал силата на Святия Дух да ни подкрепиш до Твоето идване. Моля те, дай ни я. Помогни ни да не се изгубим в егото си, Господи. Понякога сме горди. Понякога пренебрегваме и молитвата. Господи, пази ни от самите нас, не от враговете ни, защото ние сме най-опасни за себе си. Моля те, помогни ни, Господи. Благослови ни. Дай ни тая сила и този дух, че когато дойдеш с пълна радост и с сълзи на очи с нашите близки да кажем тези благословенни думи, за които копнеем, Боже мой, ето го нашия Спасител, чакахме го и Той дойде. Това искаме от Тебе, Татко. Моля те сега за благословението на всеки един, който е дошъл в храма Те. Моля те за Твоят мир да погледнеш на нуждата на всеки, който Те търси. Господи, има болни хора, има страдащи, има безработни, има наскърбени. Аз те моля, Ти да превържеш раните на всеки един от нас, защото Ти си нашият Бог. Моля те да ни благословиш и да Те чувстваме в сърцата си. Дай ни смирение и любов. Господи, обещал си любовта, дай ни я. Да бъде благословено името Ти от сега и до века. Амин.